За да си успешен фермер, само труд не е достатъчен. Необходими са и иновации. Една от иновациите, достъпни за вас, е сателитно заснемане по поръчка. GeoScan е програма, която ви позволява да следите развитието на посевите си чрез сателитно заснемане на полетата. GeoScan 3.0 ви дава възможност за наблюдение на тенденциите в развитието на културите във всяко поле. Сравняване на полета с еднакви култури, получаване на известия при екстремни състояния на посевите, достъп до данни от метеорологични станции, визуализиране на почвени карти и други. За да поръчате сателитно заснемане на вашето поле е необходимо само да посочите желаните от вас парцели, а GeoScan ще свърши всичко останало. Вашата поръчка се изпраща към контролния център и се изпълнява от един от над 100 сателита, които в подходящо време извършват сателитно заснемане на вашите полета. Информацията от спътниците преминава през сървър, който обработва и изчислява вегетационен индекс за вашето поле. Щом данните са готови, вие получавате известие и може да видите дигитална карта на зоните в вашето поле. Сигурно ще попитате, какво да правим с слабите зони? За тях може да се крие проблем в почвената запасеност или друго. Може да използвате комплексната услуга AgroBalans, за да разберете повече за вашето поле и да вземете необходимите мерки. По утвърдена методика ние вземаме почвени и растителни проби. Почвените проби се изпращат до нашата специализирана лаборатория в София, където се обработват спрямо стандартите и по строго определена методика. Приемане на пробите. Сушене на почвата. Смилане на почвата. Дозиране. Разклащане. Филтрация. Подготовка за автоматизиран анализ. Анализ на макроелементи. Анализ на микроелементи. Интерпретация на резултатите. Така се изготвят почвена карта и препоръки за торене. При вариации в полето, ние ще ви подготвим VRA карта за торене с променлива норма. С подходящата техника и GPS оборудване, може да приложите необходимите хранителни елементи в зоните, в които са нужни. Резултатите от целия процес може да видите и в реално време, по време на жътва, под формата на карта на добива. Дигитално земеделие с NIC.